Долу, щот не съм загрел достатъчно. Ще ти гълтам без полза, като бреме на антизачатъчно. Порядъчно си пея, пророка и ABC, куршум житилея. Да ти се смея, не смея, защото си фея. Та на комерса, първия от тримата глупаци. Гледаш ме умно, като клон през капаци. Маци, ама маци един шамар. Шамарно не като ниския от R&B газар. Ще го ритам от Казан лък до Нови пазар. С новите си маратонки, в джобчето ми дрънка дрими микрофонки. Поклони до земята за моите хора от Стара Загора. ABC отбора. Слушайте, середник, моето поделение. Тук никой не умира за твоето лично мнение. Трябва да се научиш на модерно поведение, за да изразяваш своето умение. Всеки зарибен от тази музика разбира, че от хип-хопа просветка не се умира. Трябва ти старание в трудностите, знай. Ще успее само ако си корав като Попай. От спанака да се вдъхновяваш всеки път, когато с микрофона зарибяваш. И никога да не забравяш откъде си тръгнал и защо запяваш. Този хардкор разбива ти главата и след малко ще си без защита на земята. Моли се за милост, ама не става. Ти се решил една и това е твоята слава. Едно, две, мисълта ми стига до поредното рапе. Ако не знаеш кои сме, ще ти кажа просто, че ние сме пазителите на хип-хоп от векове. Да, с микрофони в ръце, римата рида и всяка кука става на прасе. Моя тон идеално се вписва под скърцането на грамофон, а до мен пезото драска поредния вагон. Ние налагаме нещо като наказателен закон, който се изразява с пръскането на флакон. Това да, точно това е нашия стил. Всеки един от нас така се е родил. Всеки един от нас винаги такъв е бил, но нито един от нас не се е променил. Мога да кажа само, че няма по-болците да летим. Малко са нещата, които можем да променим, но ние ще успеем просто, защото един на друг държим. Като в уестърн влизам с двама гнома на кръста. С рими заредени, шапня прилита ти на два пръста от главата. На песента цената не е тлъста, на фриела ми ще те пръсна. Историята ти е позната, как на вена ще ти вкарам доза рап, даже и в главата. Шото ти ако си MC, аз съм трамвай, съм ти казал многократно. Ще ти ритам от Севлиево до Кърджали и обратно. От сега да знаеш, и ще го направя така, че после името си не можеш да кажеш. Нема ми се правиш, че пееш или рапираш, защото ще рапираш, като кажа на песаре да позираш, ако ме разбираш. Нали, че да не бършиш земята, защото ще те мятам като Нешка Робева, танцорките в два свята, брат ми. Имам зъби златни, в устата ми има повече пломби, отколкото са хвърляни на времето в Косово бомби. Нали, разпрама, не че си правя реклама, мога да направя рапери губернатора на Алабама. Не ме нервирай, ще стана шамар топана, пускам заявка за небостъргач преди Осама, защото стилът ти е измама, като театър зад завеса. Гониш интереса, вятърът те вее на магаре албинос и ти духа феса. Шеф си на БГ Комерса, за мен не е бати прогреса да съм на първа страница на жълтата преса. А за тебе майче е супергероя. Ще ти кажа само, навъпреки ще ми кажеш само, моля смей се да не го повторя. Нощно сме набачкаме ние, че графиците на липса някой трябва да развие. MC-та диджеи, дръскачи, всеки от тях за хип-хопа влачи. Не се играй с мен, момче, ще те застигне моето парче. Звукът ще те открити с мощни децибели, песента достига вече твоите предели. Стига си рапирал, не ти се отдава, само позираш и бита ти не става. Правя всичко от уважение, не от задължение, защото хип-хопа не е първото хипи движение и всеки гледа да покаже своето умение. Our Squad и Thunder Attack по време на акция с влак. Три патруки пак не могат да стигнат нашия бяг. Петани в засада, тримата от отряда приготвили приклад за поредната бомбена балада. И отново бясно припускане от страна на страна, и както казах, големе не е за изпускане. Затова по-добре хвани флакон в ръка. Трима надъхани рапери с микрофон във всяка ръка, залагайки капанката от рапери, готови да скалпират вражеската глава със собствен стайл проект и арт дизайнер. Обекта на акцията ще минем като Глория от Пайнер.